Доналд Тръмп спечели убедителна победа в първото президентско състезание на републиканците в Айова. Губернаторът на Флорида Рон Десантис завърши доста по-назад на второ място. Той изпревари бившият посланник на ООН Ники Хейли в битката им за основна алтернатива на Тръмп. Междувременно предприемачът Вивек Рамасуами прекрати кандидатурата си за президент, след като спечели малко под 8% от гласовете. Сега пред поддръжниците на републиканците предстои да изберат кандидата на щата Ню Хемпшир. Това ще стане след 8 дни. Социологическите проучвания показват, че там Тръмп има по-малка преднина пред Хейли, а Десантис е далеч назад.